Аз го махна нарочно, да. Защото пречиш на веригата да минава тук отпреди, на двата виница. Ага, нагоре трудно минаваш. Да. Ков ти беше? Ще от долната стена, ако искаш нагоре, да е? Да. Не, няма смисъл. То важи за... Отпреди само един диск, като имаш. Тогава да. За два диска отпреди не. Те гумите, добре са. Окей, кой ще е първи, ти ли? Да, пускайте. Окей. Пак се е задния. Кое? Скоростта ти се за задното движение. Да. Ма те сега няма ти трябва. Да. Тей, Петю, да знаеш, малко по-внимателно ще се спускам. Да. Айди. Обаче съвсем друго се усеща, Петю. Направо заминавам напред, деца, вика. Да.
ти кажа, трудно ми е все още. Опа. Трудно ми е, по-различно е, усещам, усетих разликата. Кой ще кажеш, как е? Странно ми е, не, сега не съм свикнал. Странно, да. Странно ми е, трудно ми е. Усетих и по-означава по-трудно ти се върти кормилото на, заради по-големия ъгъл. Да. Усетих и тази разлика веднага. По-нарочната е. Защото прецизност тук вече има. Знаеш какво усетях при тебе? Разпаковаме малко. При тебе усетяха, че трябва да съм по-назаде, да, за да не отивам напред. Направо ма дърпа напред, mm-hmm, и като скачам на малки скокчета, направо те изхвърля напред. И усещаш как една човка правиш с предницата и те шат. Да. И наистина твоята предница е по-тежка сякаш. Абе, прав се за това нещо. Като, да, тежи ме, да усещам, че ме... Да, съвсем различно е. Значи, мое мнение е стръмни пътеки, много е опасно с твое колело, с твоето, наистина, честно. Много опасно. Въпрос на навик, да. Въпрос на навик, като свикнеш да караш с... Като свикнеш на особеност на колелото, сега мен беше по-трудно с твоето, отколкото с моето, което е нормално. Да, да, за първи път, да. Аз нямам никакъв опит с това колело. И гледам, че последва ми е високо, стапката ми пречи, не мога да седна назад да се дръпна. Значи, ако и не искаш, ти добре, да. По-друго ще и да. Иначе ъгъла отпреде, усети ли го? Усетих... Стабилността? Не, защото аз не можех да си позволя да дигна скорост. Ага, да. Но усетих примерно на равното, като тръгна да карам вече, да въртя педалите. Да. Усетих какво означава да ти се върти по-трудно предницата заради този ъгъл. Да, не, че хумата е напред и към аз усетих, че е трудно. Нещо, което е необичайно усещане за моето колело. Не съм го усещал, да, на моето колело. Така е, да.
Внимавам с тея кълчица, че да не се изтърбуша някъде. Така, това ми хареса. Копченца. Беше свърх звукова скорост. Много яко. Под нас е. Нали? Да. Еми, те си. Значи те са по-добри. При мен нямаш такова нещо. Що ми викаш, предната, значи за смяна са. Да. Абе, какво ще смениш? Ти направо цялото колело ще го смениш. Не да. Усещам как съм усикнал и как си имам пълен контрол на колелото. Да. Но усетих сега разликата, пък сега усетих на корените разликата, меката задница и твърдата. Нали? Еми, тъй е, Петя. Сега. Добре, тук е нещо. Нещо не е наред. Нещо по-друго е. Да. О, да, така е. Здрасти. И усети какво означава? Еми да, съвсем друго е.
тая равнеция. Еми, горе нямаше. Аз през седмицата пето ще бера някъде. Да, знаеш, че има тук със сигурност. Да, да. Аз ще отида зад Хамам Баир, там е по-чисто. Да, да. Защото тук покрай пътя малко е много. Да. Изгорели газови коли, гуми. Точно те, да. Няма смисъл. Не е точното място. Хе-хе. Дъждеца започна, бейби. А? Да спирам ли? А, тъй, слагай. То пък спря. Ами... Почти. Очевидно ще спира, ще тръгва. Ами тъй ще, да. Още каската, сложи да се пълни с вода каската, ама надявам се да е само пръскане. Да. Да задържа още 10 минути. А, да ти кажа, мене ги ще ми дреми. Колко му е валяло. Да, да. Еми да. По лето, да, там ще минам. Проясни малко вече, когато дава по-дълно. Идеално става. Да, той е там и до облака, но без провари. Да. Айде, Петя, до следващия път. Успешна седмица!
Да караш по жълтата линия, жълтата линия, о, oh, yeah.